Веган суплементите за покачване на мускулна маса не са много по-различни от всички останали. Все пак, има някои особености, които са изключително важни за здравето ви и това да се чувствате добре дългосрочно на растителен режим. Така че останете до края. Протеин, протеин и пак протеин. Темата е широка и дори да приемем, че с добре балансирана веган диета можем да бъдем здрави и силни, то когато говорим за растеж, независимо от диетата, добавянето на протеинов шейк е нещо задължително. Протеинът е градивната частица на мускула и без него останалите добавки и техники могат да бъдат напразни. Ако можете да набавите нужните от 1 до към 2,5 грама протеин на килограм телесно тегло, без тази добавка чудесно, но с нея ще ви е далеч по-лесно и по-бързо. Всеки един сериозно трениращ или спортуващ човек приема допълнително протеин под някаква форма, а растителната има предимства пред останалите, заради които все повече спортисти я предпочитат. Няма холестерол и лактоза, има по-добра смилаемост, може да бъде по-здравословна, ако има фибри и антиоксиданти, а отвъд личните мотиви тези продукти имат по-малък отпечатък върху околната среда. Ще направим отделен клип за веган протеин, а сега продължаваме с креатин. Една от най-тестваните и сигурни добавки, която дава сила, енергия и обем. Използвайте монохидрат, като крипчер се води най-чистата форма. За хора на растителен режим креатина работи още по-силно като добавка, защото ние не си го набавяме от храната, червени меса. Може да започнете с по-високи дози, но препоръчителните са 5 грама на ден, като правете разтоварване на няколко седмици. Взимайте след тренировка. И все пак трябва да кажем, че креатина доставя бърза енергия до клетките, но в процеса вкарва вода в тях. Тоест увеличението обем, докато приемаме креатин, до голяма степен ще се дължи на това и след като спрете да взимате, част от обема ще се изгуби. Изключително важно е, докато приемате креатин, да увеличите приема си на вода, за да не се дехидратирате. Следващите добавки стават пожелателни, а е добре да се посъветвате с лекар за тях. Всеки организъм има специфики и най-добре да се разглеждат индивидуално. Витамин D. Освен за здраве и имунитет, е полезен и като спортна добавка, тъй като подобрява мускулната сила, маса и мощност, особено ако имате ниски нива на витамин D в кръвта. Повлиява положително растежа и възстановяването на мускулите. С което директно скачаме към номер 4, цинк и конкретната добавка ЗМА. Цинк, магнезий и B6 е суплемент, който препоръчвам преди сън след тежък физически ден. Цинкът и магнезият имат множество функции, но в нашия контекст спомагат регенерацията на клетките, намаляване на стреса, повишаване на тестостерона. Омега-3. Последните години това става една от добавките, която се смята за най-трудна за набавяне на растителна диета. За нашия контекст, тези масни киселини подпомагат синтеза на протеин и ускоряват възстановяването. Може да срещнете различни наименования, като най-популярните са DHA, EPA, ALA. Само ALA е есенциална, т.е. имаме нужда да си я набавяме от храна. Растителни източници са, например, орехите и леденото семе. Специалистите както в фитнес индустрията, така и тези в проучванията за здраве на мозъкът и сърцето съветват прием на другите две масни киселини DHA и EPA. Според тях, процеса на преобразуване от есенциалната киселина до тях е неефективен. На пазара има растителни добавки от водорасли, които твърдят, че имат DHA и EPA. От всички споменати до този момент добавки, това е единствената, която почти не съм употребявал последните 10 на години. Все пак не я подценявайте нито за здравето на сърцето и мозъка си, нито за спортните си цели. И завършваме с най-важната част. Всички тези добавки нямат голям смисъл, ако дългосрочно не се чувстваме здрави. Световъртеж, отпадналост, слабост, спаднал имунитет, анемия и други са оплаквания, които са все по-често срещани. Ето какво трябва да следите в допълнение. Балансирана диета с разнообразие на плодове и зеленчуци, не само тесто и картофи. Хидратация. Заставите, кожата, всички органи, намаляване на възпаленията, дори и спомагане на мускулен растеж. Пийте вода. Особено ако взимате суплементи, пийте още повече вода.
B12. Не само при веганска диета, но при нея е задължителен дневния прием на B12. Липсата му може да причини световъртежи, усещане за слабост и умора, дори мозъчни проблеми. Желязо. Веган диетата крие рискове, свързани с недостиг на този минерал. Трябва да следите нивата на хемоглобин и желязо и при нужда да суплементирате. Усещане за слабост, бледост, недостиг на въздух, главоболие, липса на апетит и други. Това са симптоми, свързани с ниски нива на желязо. Високите нива също са опасни, затова не взимайте суплемент, ако не са ви предписали. Йод. За здравето на щитовидната ви жлеза приемайте йод. Липсата може да доведе и до умора, суха кожа, косопат и други. Може да си го набавяте всекидневно от йодирана сол или аз използвам водораслото Kelp. Това е. Тази информация се базира на дългогодишен личен и споделен опит, както и на множество сериозни научни изследвания в областта. Очаквайте още съдържание, свързано с здраве и сила. Абонирайте се и ни пишете.